В момента те са по-скоро имиджов проблем, отколкото съдържателен, тъй като политиките, които предлагат, в крайна сметка не са до такава степен радикални, както биха били определени на базата на снимки или пък предизборни действия. Аз и друг път съм казвал, че в по-различен формат, но пак долу-горе в същия състав, националистите присъстваха в предишния кабинет на Борисов, макар че не фигурираха вътре в състава на кабинета с министрите, подкрепяха на практика политиката на правителството. Така че и тогава нищо страшно не се случи по тази ос. Затова съм по-скоро оптимистично настроен. И в един момент и за външните наблюдатели може би ще стане ясно, че тази крайност, острота в публичните действия на представители на Обединените патриоти е по-скоро пиар и някакъв вид имиджов продукт, а не толкова целенасочено споделена идеология, която след това ще бъде преследвана през политики. Обаче виждате, че тази идеология, доколко е силна или не, тя има малки, но конкретни измерения. Примерно въпросният заместник министър на вътрешните работи, който говори за ромите и... Хайде да не влизаме във всички подробности. Въпросът е доколко няма сега мимикрия заради властта. Защото нали, видяхме всички мимикрията при Волен Сидоров и никой не може да каже, че той се е отказал от проруските си убеждение или поне го прави заради властта? Ами, през последните години ние регистрираме така или иначе отчуждение на българите от политиката, което до известна степен се дължи на прекалено вменяваната политическа коректност на политиците, които като че ли по шаблон говорят едни неща, не допиращи се с масовите настроения. Патриотите, в частност и Валери Симеонов, до някъде Волен Сидеров, успяват да напипат тази умора от политическата коректност и използват говоренето в прав текст на неща, които хората на масово битово ниво споделят и коментират. И по този начин печелят популярност. Самия премиер Борисов, между другото, с такъв тип изказ и говорене на нивото на бита на хората, успява да печели своята популярност. Големият въпрос е кои хора говорят на това битово равнище и кои хора са на ракийката и на салата. Масовите гласоподаватели, но ако тръгнем по тази обяснителна схема да мислим, всъщност ще се окаже, че патриотите не са толкова крайни националисти, колкото са по-скоро популисти, казвайки нещата, които хората очакват да чуят от тях, с цел да спечелят парламентарно представителство, участие в изпълнителната власт, което също, от гледна точка на качеството на демокрацията, може би не е най-добрия вариант, но пък тушира до някаква степен опасенията, че бихме могли да залитне в крайности. Политиката на Орбан е много по-крайна. Той тръгна на университети да затваря. Нещо, което аз си мисля, че и презум няма да мине в главите на българските политици. Защото когато затваряш университети, когато ограничаваш свободата на словото, ти вече е целенасочено с управленски и административни мерки, преследваш политически цели. А когато се снимаш и пускаш статуси във Фейсбук, кой какъв бой щял да яде, това са, как да кажа, такива мегдански закачки и закани, от които не вярвам да последва нещо. Въпросът е, дали обаче те не трябва да бъдат по-категорично осъждани? Разбирате, когато си министър-председател, когато си президент, когато си министър, каквито и да са мегданските закачки, окей, този, който ги прави, те са за негова сметка, но трябва да има реакция. В това е всъщност големия проблем. Дори вързвам това с реакцията, която беше изказана от президента Радев, от министър-председателя Борисов на абсолютно ясната провокация от страна на Путин. Забелязвахте ли каква мекота? Ами, сега по отношение на националистите, реакция, разбира се, че трябва да има и то има. И тя се проявява в медиите, в така социални групи, мрежи, които не са съгласни с такъв тип неща. И това е нормално за демокрацията, защото в крайна сметка тя е сблъсък на плуралистични идеи и различни възгледи. Не очаквайте премиера да тръгне да си критикува коалиционните партньори за такива неща, просто защото той в момента е ангажиран с крепенето на мнозинството, управлението на държавата.
Тази критика наистина е по-скоро така в полето на медиите и на гражданите. А по отношение на руската тема от вчера, наистина море от коментари, какви ли не се произведоха, което за пореден път показва, че българите заради нашия така вроден комплекс за малоценност исторически сме прекалено вторачени в славната си история. Нали? Трудно ще видите, примерно, френски или пък германски високопоставен политик през цялото време да обясня как те са дали цивилизация на света, как те са измислили топлата вода и така нататък. Ние държим, понеже в момента се чувстваме малки и невзрачни, постоянно да навираме на хората в очите, какви сме били преди 1500 години. Сигурно не е правилно това, което президента Путин е казал, сигурно е обидно за някои така фенове на историята, но чисто прагматично тази тема просто може да бъде пропусната покрай ушите, защото факт е си факт, независимо как ги тълкува руския президент или дори как ги тълкува папа. Точно така. Обаче въпросът е, може би, който има единствено въпросът, който има смисъл е дали тази реакция не е по отношение на съвременната политика на Русия, по отношение на Путин и на Кремъл. Това за националната комплексираност, чувство за малоценност и така нататък е абсолютно ясно. Нали? Той е пак продукт на ракийката и на салатката. Въпросът е в тази умерена реакция, защото сега ще стигнем до самолетите и до сухопътните войски и фрегатите. Дали зад тази реакция няма нещо друго? Това е въпросът. Премиера Борисов винаги е бил много премерен в приказките си по отношение на Путин специално. Не толкова, той не говори толкова за руската държава, колкото говори за президента Путин, който очевидно има някакъв контакт с него. Виждаха се, кучета си подаряваха. Но пък в последните му два кабинета винаги имаше някой такъв остър министър, който да критикува тая политика. Първо беше Симеон Дянков, който каза, че е напляска руснаците. В предишния кабинет външния министър беше по-остър Даниел Митов по отношение на руската политика и руските позиции. Имаше и президента Плевнелиев. Сега и президента Плевнелиев. Да, и тримата ги няма. В момента да. В момента ги няма и тримата. От президента Радев очаквано не може да очакваме някаква остра позиция спрямо Русия. Някакси. Там не е той ясно беше... кой на него му пише, защото тази реакция в Брюксел вчера за славянската писменост, славянската култура и така нататък, не е ясно от кого точно от неговите съветници е била съставена, но само да кажа, че според сайта Терминал 3 Иво Христов. Иво Христов е началника на кабинета на президента Радев, не е получил допуск за секретна информация от партньорските служби, което, ако е наистина вярно, е проблематично. Та. За реакцията на президента за Радев. За президента Радев, пак казвам, очаквано не може да застане някаква ясно изразена антируска позиция, то не се и очаква в този смисъл. Но залитането това да, каже, е да обясняваме, нали, за славянските народи и така нататък, това са... Славянските народи и идеята за панславизма е родена на друго място, не е в България, не е българска доктрина. Е в Русия. България ту се идентифицира малко шизофренично с великата си прабългарска история, говорим за канове, ханове. Добре, оставяме ги тях на Божидар Димитров, той да ги анализира и другите историци. А забелязвате ли, че нараства напрежението между Борисов и Радев? По отношение на това какви самолети трябва да бъдат купувани или ремонтирани. Днес Цецка Цачева каза, че скандалните поправки към изборният кодекс за уседналост е дошла от кабинета на президента. Разбира се. Това беше ясно още когато се случи. Става въпрос за сега на напрежението. Дали самолетите, фрегатите или сухопътните сили са по-важни? Аз не съм експерт по отбрана, но честно казано, ако гледате прагматичната страна на въпроса, сухопътните сили са тези, които биха могли да бъдат най-пълноценно използвани в мирно време. Защото те може да участват при управление на кризи, природни бедствия, охрана на границата, безредици, ако искате. Така че тяхното модернизиране сигурно би трябвало да бъде приоритет. Вече от гледна точка на военно-въздушните сили трябва да се види наистина България какви ангажименти е поела към НАТО по отношение на това въоръжаване, на модернизацията на този род войски
и какви са функциите, които те изпълняват. Сега те, това, е, което големият... изпълняват към момента е охраната на, на българското въздушно пространство. Точно така. Обаче големият въпрос е точно в деня след срещата на НАТО, където Тръмп каза, бъдете така любезни да изпълнявате ангажиментите си. Изведнъж това, което пък предлага Борисов да се ремонтират самолетите, защото имало такава възможност, означава, че до 2025 година България ще остане, ще продължи да бъде единствената страна на НАТО с съветски самолети. Това е втория пласт на дебата Радев Борисов. Разбира се, пак е отново, ако гледаме прагматично този въпрос, трябва да го гледаме през, през парите. Ние разбира се, че искаме да си купим скъпи и хубави неща, но понякога нямаме пари за тях. Ако действително функцията на, на, на българските военно-въздушни сили е да охраняват българското въздушно пространство, да не изпълняват бойни задачи заедно с други ВВС извън границата на страната, тогава няма нищо лошо, ако има ресурс в тия мигове, те да бъдат продължени да се използват до 2025 година, пък след това вече да се правят разходи за придобиването на нови. Ако България иска да се ангажира в някакви съвместни действия на НАТО извън територията на страната, очевидно трябва да има и техническа оперативна съвместимост между силите. Тогава, разбира се, трябва да се търси друго техническо решение.